с бизнес дели, икономическото предаване на телевизия Европа. Добър ден на нашите радиослушатели на 105.6 на честотите на град София, Радио Европа, новините сега. Преминаваме към първата тема в предаването днес. Тук при нас е Милена Виденова, която е управител на КОФАС в България. Здравейте и добре дошла. Здравейте. Много се радвам, че сте тук при нас. Поглед към две теми, които коментирахте в началото на този месец. Едната е свързана с Турция и естествено няма как да ни се относена и към България, а другата е чисто на наше ниво, ни интересни данни, но да започнем с международната новина, свързана с ситуацията около Турция. Всички следяхме преди 1-2 месеца много активно какво се случва в съседна Турция и като че ли в един момент този интерес, медиен, обществен, някак си секна. Каква е ситуацията в момента там? Ситуацията в Турция е леко стабилизирана, но продължава да бъде предизвикателна от гледна точка правене на бизнес. Турция продължава да е интересен партньор за България, защото е сред петте основни търговски партньори и може би основния извън Европейския съюз като съседна държава. Факт е, че Турция изпадна в рецесия и прогнозите за ръст на икономиката значително се ревизираха. Почти наполовина ръста от 5,5%, сега се очаква между 2 и 3% да бъде на брутен вътрешен продукт. Една много сериозна инфлация, над 20%, сериозна обесценка на валутата на лирата, интервенции от началото на този месец, само разплащания в лира и различни други предходни на Централната банка като ограничаване на слапови операции. Така че бизнесът тепърва в Турция и тези, които търгуват с Турция, трябва да се замислят по какъв начин да управляват плащанията и как да осъществяват мониторинга, тъй като тепърва се очаква да се разрезат неплащания в различни сектори. Някои ще бъдат повече засегнати, едни високи производствени разходи, тъй като има внос на суровини. Да. И другото нещо, което също се наблюдава вече, увеличаване на безработицата в Турция. Общата около 11%, младежката, която е до 24 години, е някъде около 19%, която е изключително висока. С тенденции, които са негативни, те продължават да са такива. Да, те продължават и разбира се, във времето ще се развият. Има и положително развитие от преди няколко дни, освобождаването на т.е. връщането на пастор, американския пастор Андрю Брансън в Штатите, което поне на геополитическо ниво до някъде ослабва напрежението между Съединени американски щати и Турция. И както ние коментирахме преди да влезем в ефир, голяма част от дълга на Турция е именно в щатски долари, което да, по някакъв начин е сериозен проблем. Може би тези около два месеца и нещо, едно геополитическо отрезвяване, тъй като предстои в хоризонт от 6 месеца предоговаряне на този дълг и голяма част, една част е в Световната банка, други в частни банки, така че доларов дълг, външен дълг. Голяма част от нашите зрители и слушатели ще кажат, добре, да, съседна Турция, тя не е в Европейски съюз, наистина активен партньор, но чак толкова ли пък това нещо може да ни засегне нас? И изобщо региона? Като цяло, Турция веднъж като търговски партньор е важен търговски партньор за нас. Второто нещо, има доста турски фирми, които оперират в България и от тук изнасят. Все още няма наложени мерки за капиталов контрол, така че те спокойно могат да отварят тук фирми и да търгуват, което е вид възможност за тях. Има отношение до туристическия поток, доколко е стабилен, тъй като нашия туристически сезон тази година беше изключително силен поради отлив на туристи чужестранни, като износ на услугата за нас. От друга страна пък много българи се възползваха да отидат там, включително да пазаруват. Така че да. Нещата са свързани. Естествено, стабилността на един партньор, който е съседна държава, също член на НАТО, е изключително важна за нас във всяко едно отношение, включително и като икономическо здраве и търговия. Какво можем да очакваме от развитието на ситуацията в Турция от тук насетне? Коментираме, че голяма част от данните са негативни и тенденцията е такава, но все пак има ли някаква възможност тази негативна тенденция да се пречупи в някакъв момент и какво може да я пречупи?
Основното в икономически план е доколко ще се влошат фирмите, доколко това ще рефлектира върху стабилността на банковата система, тъй като при едно драстично обесценяване на лирата, макар и леко стабилизирано, около 20% е съществено. С висока инфлация ще доведе фирмите, които са по-задлъжнели, в невъзможност да обслужват своите задължения, което в момента капиталовата адекватност е около 16%, но винаги има лаг във времето в тези процеси. И ако банките се влошат, има фалити на банки, това би повлияло на общото икономическо здраве. Основното водещо нещо е дали ще има геополитическа ескалация и някакви мерки двустранни или многостранни на различни съюзи. Тоест няма как да избегнем геополитическия фундамент. Да, геополитическия фундамент е основен. Но да речем, ако той се освободи, дори преглъщането на този шок и възстановяването ще отнеме време. Тоест между 6 и 12 месеца в най-добрия случай да се възстановят, а по-скоро се очаква да има влошаване от тук нататъка на база на тези показатели. И затова някои сектори, като чисто за намаляване на дефицита по търговско плащане, по търговската сметка, като изчистване разплащанията в фармацевтичния, търговия с нефтопродукти, са съществени и приоритетни за държавата. Интересен пазар е също така възможност. Много български фирми търгуват, които изнасят полупреработени продукти за Турция. Така че това, някои от тях имат и голяма концентрация, така че общо взето не им е все едно доколко и как ще се развие този пазар и дали ще могат да си управляват риски и да си съберат парите, защото вероятността да има в краткосрочен план хоризонт до една година влошаване е налична. Нали, по-скоро ситуацията ще остане предизвикателна и няма толкова бързо да се преодолее. Там важен фактор е и Централната банка, която е изключително агресивна на своите действия. Тя е агресивна, някои от мерките дават резултат. Разбира се, външната задлъжнялост и обслужването на дълга също влияе върху това, което те решават, и не всичко може да се направи с мерки на регулатора. Да се пренесем народна почва, другата тема, която е така, можем да кажем, много, много важна също. Положителни данни от една страна, от друга обаче не чак толкова. Фалитите у нас намаляват, но пък за сметка на това задлъжнялостта на компаниите остава на едни, можем да кажем, високи нива. Това, което може би е важно първо да кажем, че Кофас прави едно проучване, което е всяка година за регион Централна и Източна Европа, и за първа година има покачване в целия регион с 6% на несъстоятелностите. Като основния пазар, където има прегряване, това е една Полша, голям пазар, по-развит от българския. Това, което е за нас показателно, че икономическият цикъл върха е достигнат и в някои пазари вече почва да се наблюдава влошаване. По различни причини. В Полша имаше преди известно време промяна на законодателната база за несъстоятелности, но и голямото предизвикателство, че навсякъде цената на труда поскъпва, включително България, и това дава отражение. Така че българската несъстоятелност продължава да бъде в хоризонт от 1 до 6 години, осреден от 3-4 години. Това, което виждаме като намаляващи 18%, е по-скоро във времето, лаг във времето. Да. Дължиме го на позитивни данни от, позитивни, да кажем, 14-15 години. Преди няколко години. Факт е, че има лаг във времето, когато е нещо положително и нещо отрицателно. На база на най-сериозната криза Lehman Brothers имаше около една година лаг във времето да се разрази. Тоест, българските фирми имат достатъчно време да реагират и да вземат мерки, да бъдат подготвени, когато усетят влошаването. Има браншове вече в България, като транспортния бранш, който е много експортно ориентиран, плюс това с много високо увеличение на цената на труда, където това вече е факт, нали? Където те вече имат повече неплащания, повече несъстоятелности, някои са взели лизинг и просто няма шофьори, които да карат колите, тъй като ръста не е 10% средно за пазара на възнаграждението, а между 30 и 50% в зависимост дали са специализирани транспортите или не. Така че по-скоро посланието е да имат диференцирана стратегия и умна стратегия, как да бъдат готови за момента, в който
в който ще настъпи това влошаване по-рязко за нашия пазар. Защото няма как да сме изолирано явление от, ако 9 страни, нали, вече имат нарастване на несъстоятелностите, нали, България да е единствената държава. Ако може да направим един паралел с някои от другите държави, които са около нас, да кажем Румъния, там каква е ситуацията? Често се сравняваме с тях. Да, с Румъния се сравняваме, те са три пъти по-големи от нас, но там по-скоро се очаква увеличение, леко увеличение. При нас, нали, по-скоро намаляване на спада. Румъния е по-близо до прегряването, така че по-скоро при нас въпрос е, те имат отдавна, от преди 4-5 години реформа как фалират, те фалират много бързо за разлика от нас, така че нали, там данните са по-различни и като, по-актуални, и, ако може така да се каже. И по-актуални, да. Така че там може би това, което се случва, е по-показателно, защото те са, нали, по-скоро до лекото покачване на несъстоятелностите. Иначе като общо предизвикателство за всички фирми, освен ликвидност, управление на финансите и достъп до финансиране, е оскъпяването на цената на труда и по-ниската производителност. Нали? Това е нещото, което е предизвикателство пред всяка една фирма в България. Кой от секторите можем да отличиме като, така да се каже, отличник, който се представя добре, реагира на промените адекватно? Има ли някой такъв сектор? Който... Има няколко сектори, които са положителни. Единият е IT сектора, фармация също. Другото нещо, което е може би така до някъде изненада с най-малко несъстоятелност, и това е мебелния бранш. Явно с по-добрата експортна организация и с по-доброто потребление на хората, тъй като истина е, че в момента има рекордно ниска безработица. Ако изключим за София трайно безработните, тя сигурно е нула или отрицателна. Да. Така че това е нов сектор, който се появява, така че има сектори, които се развиват добре, и много важно е средата за правене на бизнес от гледна точка на фискална устойчивост и предвидимост да остане непроменена. В известен смисъл тя е такава, въпреки че сега има известни промени, които се... Да, има известни... Идеи, като и на идея, може би, на този като етап. Идеи, по-скоро важно е да има, как да кажа, дела на тази простота на налагане на данъчната ставка от 10% и осигуряването даде възможност за последните години бизнесът да изсветлее и дела на тази част, която не плащат, крие данъци, да намалее значително. Така че се надявам разума да наделее и да няма допълнителни рестрикции, защото ако вземем примерно само IT бранша, в една Румъния той е освободен от данъци изцяло. Изцяло. Да, за да могат да привличат иновации. Това е една реформа, която може да се обсъди у нас. Би да, било чудесно. Да, но ако да говорим, нали, поне за запазване на статуквото и подобряване, включително за този вдигането на максималния осигурителен праг, да, който вече почти е факт, но това ще повлияе върху тези фирми, които са коректни платци, а пък ще накарат други да не се осигуряват. Да, в графата некоректни. Като общо впечатление, за финал можем да кажем, че те първа предстоят предизвикателствата и трябва да сме на щрек, както се казва. Да, защото идеята е, как да кажа, фирмите до някъде не се възползваха от възходящия икономически цикъл напълно, а той отминава. Тоест, дори някой да си позволи по-агресивна политика по отношение на търговия и инвестиции, той трябва да си обезпечи паричния поток, така че по-скоро се надявам да има комплексни системни мерки, които взимат, за да може този ръст да е устойчив, не да се събудим и да кажем, сега тук сме загубили толкова много пари, поради най-различни, дали ще са валутни, което слава Богу за нас не е тема в момента заради борда и подаването на документите за чакалнята на еврозоната, но при една търговия в друга валута или съседна държава износ, това също може да се окаже тема. Добре, благодаря много, гостува ни Милена Виденова. Сега една кратка пауза и се връщам отново в студиото.